Кана Рачева, която следи протестите в центъра на София. Кана. Добър вечер. В момента даже не знам къде се намира моят оператор. Напрежението от страната на Дондуков ескалира. От другата страна, от към Цар-Освободител е по-спокойно. Мисля, че ще можем да се видим с оператора ми всеки момент. В последния половин час обърнат два буса на полицията. Част от колегите журналисти сме блокирани от тази страна. Аз много не мога да видя какво се случва. До продължава хвърлянето на бомбички и на бутилки. Единият бус всъщност не можа да бъде обърнат. Вторият в момента вече е с спуснати гуми. Хората казват тук, че са недоволни от бюджет 2026 и няма да си тръгнат. Ще блокират до когато трябва цялото Народно събрание. Това, което знам от полицията, че депутатите не са излязли и не могат да излязат. Виждате от тази страна, от страната на булевард Дондуков, всички вече сложиха своите каски и шлемове. Ситуацията тук става малко опасна. Иначе живата верига около Народното събрание е от 18 часа, като първо хора се събраха от страната на Цар-Освободител и блокираха двата входа на сградата на парламента оттам. Тук от тази страна напрежението всъщност ескалира около 18 часа и 30 минути, когато стана ясно, че достъпа на недоволните е блокиран от един бял автобус, пълен с полицаи. След това автобуса беше изтеглен и хората всъщност дойдоха и от тази страна. Това, което аз знам, без все още да съм стигнала до там, е, че в една от преките на Дондуков недоволни са блокирали и екипи на НСО. Това е, което мога да ви кажа до тук. Не знам какво виждате, но се надявам, че сте видяли цялата ситуация от страната на булевард Дондуков, такава каквато е в момента. Благодаря ти, Кана Рачева, от протестите в центъра на София.